Най-древните следи за присъствието на сърни в Европа датират още от ледниковия период. В онази епоха този вид диви копитни, бягайки от големите студове, пристига на Балканския полуостров. Днес сърните обитават почти целия европейски континент, с изключение на островите в Средиземноморието и Ирландия. Сърни се срещат почти навсякъде, в равнинните райони, покрай реките и каналите, по хълмовете и в планините. Срещат се в млади широколистни и смесени гори, но им допадат и по-малките горички, изпъстрени с поляни, ливади и ниви. В по-ново време успешно са се приспособили към живот в големи открити поля, засети с селскостопански култури. Сърните се размножават през юли-август и отново през декември, ако останат неоплодени. Раждането никога не протича при неблагоприятни метеорологични условия, а изключително през месеците май-юни. Срандакът е по-голям от сърната. Средното му тегло у нас е от 26 до 39 кг. Срандаците хвърлят рогата си в края на всяка година, а новите им израстват до началото на май, когато започва и ловният сезон. Лов на срандаци. Бараево е крайградска община на Белград. Разположена е в хълмист район в така наречената Долна Шумадия, пресечена от долините на малки реки, които се вливат в река Колубара. Макар че районът е доста гъсто населен, няма замърсяваща промишленост, затова природата е чиста и запазена. Ловното сдружение Миче Попович стопанисва и ловището Бараевска река, в което се срещат сърни, зайци, фазани и полски яребици. Ловището е оборудвано с 35 ниски и 11 високи чакала, а също с над 10 хранилки, солища и поилки за дивеча. Сърните, които се придържат към груповия начин на живот, както и към определени места на обитание и пътища за придвижване, рядко се виждат на открито през деня. Тези предпазливи животни напускат безопасните си укрития за много кратко време. Обикновено преди разсъмване или малко след това, когато се появят първите слънчеви лъчи, както и назрачаване. Тогава те излизат на паша, като спират да пасат при всяко подозрително движение или звук и побягват. Живеят на групи малко повече от 6 месеца в годината. От втората половина на август до пролетта, когато от стадото се отделят сърните, които се готвят да раждат, а възрастните мъжкари завземат нови територии, като прогонват съперниците си или влизат в борба с тях. През този период ловът на срандаци не е разрешен. Общата площ на ловния район Бараевска река е 20 250 хектара. От тях около 16 000 хектара са определени за лов. Щатният състав на ловното сдружение Мича Попович се състои от управителя на ловния район и един професионален надзирател, на когото помагат цели 30 доброволци. Те са особено активни през ранната пролет, когато сърните са още на стада.
а ниската растителност не им осигурява достатъчно прикритие. Тогава теренът се обхожда най-редовно, за да се опази дивечът. Това е много важно и от финансова гледна точка, тъй като много приходи от ловен туризъм сдружението получава именно от пролетния лов на срандаци. През пролетта и лятото не се ловува за сърни, а изключително за срандаци. Сезонът в повечето ловни райони започва през май. Първите 15 на дена след откриването на сезона са единственото време, в което отстрелът е възможен и през деня, а не само на разсъмване и по здрач. Срандаците дълго се задържат в полята с детелина, житните ниви или в покрайнините на гората. Тогава ловът с издебване и прокрадване е най-ефикасен. В такива случаи обикновено се открива възможност за стрелба на разстояние до 150 метра, но често и на по-голямо, от 150 до 200 метра. Това изисква от ловеца перфектна концентрация, простреляна карабина с добра оптика и сигурна ръка. През май ловецът, придружен от професионален водач, може да обикаля терена без излишна предпазливост, особено когато целта е отстрелът на недостатъчно опитен или по-малко ценен екземпляр. При това винаги трябва да се отчитат разположението и отдалечеността на евентуални външни обекти от линията на стрелба, за да се сведе до минимум възможността някой да бъде улучен от заблуден куршум. Щом срандакът усети присъствието на хора, той се вдига от растителността, за да огледа наоколо. А ловците през това време преценяват дали екземплярът е за отстрел или не. Ако дивечът е достатъчно близо, което се случва често, ловецът може да стреля веднага. В противен случай трябва да се опита да се примъкне по-близо, като стои приведен и се движи бавно, използвайки естествените прикрития на терена. Разбира се, това не винаги е възможно, тъй като срандаците не стоят дълго на едно място, а полека се измъкват или изведнъж побягват с скокове, бързо изчезвайки в най-близкия гъсталак. Затова ловът с издебване се практикува най-често в хълмистите ловища, каквото и това около Бараево.
Професионалните водачи трябва отлично да познават терена, за да могат да изберат за всеки ловец мястото, на което ще има шанс да отстреля съответния дивеч, в съответствие с ловния календар, а също и с желанията и финансовите му възможности. Никога не се стреля по млади и перспективни срандаци, за които се прецени, че след време ще имат много по-ценен трофей. В отделни случаи и самият ловец може да се откаже от стрелбата, най-често когато иска по-хубав трофей от този, който му се предлага. Дори точно оцеленият срандак понякога успява да избяга на няколко десетки метра преди да падне. Но опитните ловци могат да преценят докъде може да стигне и обикновено бързо го намират, даже при труден и обрасъл терен. На каква възраст е? Този срандак кара вече трета година. Не е особено дълъг, има солидни рога за възрастта си. Перспективните срандаци обикновено имат трофей от 90 до 100 точки на третата си година. А този няма и 60 точки. Значи некачествен. По принцип е за подборен отстрел, който започна сега, от 15 май, и ние правим това, така да се каже, професионално. Когато ловецът има къща, особено в по-малко населено място, той има предимство пред колегите си от градовете, които живеят в апартаменти, защото може да отглежда повече кучета и даже да има отделни помещения за това. Някои ловци се специализират в отглеждането само на една порода, а други имат кучета за различни видове лов. Един от тях е Любомир Стоянович Бата. Той е успешен бизнесмен и един от най-известните ловци от Сремчица, голямо населено място близо до Белград. Това, колко обича хобито си, се вижда и по ловната стая в къщата му, препълнена с трофеи. Тази дива коза е от Зеленгора, национален парк Сутиеска. Лоса го отстреляхме в Русия, в областта Ярославъл. Еленът е отстрелян в ловището Църни луг в Сърбия. Това е единствената дива свиня, убита от мен в Голубац, национален парк Джердап. Това ми е един от най-скъпите трофеи, тъй като е първият, който съм отстрелял. Муфлонът е отстрелян в Вратня, край Неготин. Този тетрев го отстрелях в Босна, в Федерацията, в планината Гърмеч.
Отдавна ли ловуваш? Отдавна. Откакто станах на 15, ходих на лов с дядо си до 18-та си година. От тогава съм пълноправен член на ловната дружинка и не спирам да ходя на лов. Срандаците сега са най-атрактивни за лов, защото в периода, когато са активни, друг лов почти няма. От 1 май до 1 август се ловуват само срандаци и дива свиня на причакване, което не е толкова интересен лов. Аз обичам да ловувам диви свине с кучета, с гонка и така нататък. Лесно е да се отстреля млад срандак. По-възрастният или дефектният са по-трудни за отстрел. Старият срандак има опит, който придобива с възрастта, тогава става и хубав трофей от него. Целта е да се отстреля точно стар, опитен, а не млад срандак. Ловът на такива срандаци е особено преживяване. Понякога се налага да излизаш по 10 пъти на лов, за да откриеш точно това, което търсиш. Горските срандаци винаги са много по-красиви и тук, в Шумадия, могат да се отстрелват такива. Макар че нямат голяма трофейна стойност, на външен вид са много по-красиви. Имаш ли златни трофеи? Нямам. До сега не съм и преследвал златни, защото те са много по-ценни и се пазят предимно за чужденците и са по-скъпи. Сега вече стигнах до там да ми се иска и златен трофей, за да го имам в колекцията си. От 360 дни в годината, колко си на лов? Най-малко 100. Настъпващото лято не е добре дошло за ловците на срандаци, тъй като избоялата растителност осигурява на дивеча отлично прикритие. По време на големите жеги през деня те се придържат към усойните места с дебела сянка, така че за много кратко излизат на паша на открито, където могат да се забележат и да се стреля по тях. Затова през този период на годината успешен лов има само при по-слаба видимост, когато издебването е по-лесно, рано сутрин на разсъмване и по здрач. Все пак и тогава се случва излетът да премине, без да се появи подходящ екземпляр. Понякога дивечът е прекалено далече, или пък шансът за стрелба е толкова краткотраен, че ловецът се отказва, без дори да вдигне пушката. И макар че сега е размножителният период, когато срандаците са по-малко предпазливи, те въобще не са лесна плячка. Истинските ловци след отстрела винаги отдават почитта си на дивеча и благодарят на природата за този дар. Този древен обичай е различен в отделните страни, но винаги включва поставянето на прясно откъсната клонка в устата на животното. И макар че по нашите земи има достатъчно изградени чакала, от които успешно могат да се ловуват срандаци, по хълмистите терени на Шумадия най-добър и най-атрактивен е ловът с търсене и издебване.
Този лов предполага обхождането на по-голям брой перспективни места, в които е възможно появяването на дивеча. Така че джипът, който може да се движи и по коларските пътища, е от голяма полза. Движейки се предпазливо срещу вятъра, ловецът понякога може да стигне до срандаците достатъчно близо, за да ги вижда ясно и без бинокъл. Това обаче не значи, че ще има възможност за стрелба, особено при по-възрастните екземпляри, тъй като те побягват при най-малкия подозрителен знак. Сърните често се крият в високите жита, от които се подават само горната част на главата и ушите им. Тази гледка не само покачва адреналина на страстния ловец, но го изпълва с удовлетворение. Това е патрон с калибър 22-250. Това е типичният калибър за лов на сърна. Става и за лисици, но за нищо по-голямо. Тъй като и законът забранява да се стрелят, например, диви свине с калибър по-малък от 7 мм. Карабината отговаря на всички изисквания, защото има добро групиране. Оптиката е Шмидт и Бендер. Важен е монтажът. Монтажът е важен, трябва да е стабилен, да не се движи прицелът. Това е от значение при стрелба на голямо разстояние. Примамването е особено ефикасен начин за намиране и привличане на срандаците, особено през размножителния период. Звукът, който произвежда свирката, с гумена помпичка или усна, непреодолимо привлича мъжкарите. Те любопитно се подават от високата растителност, а често пъти се придвижват по посока на звука, за да се уверят дали го издава самотна женска. По този начин ловецът и водачът му могат да огледат срандака и да оценят стойността му като трофей. В случай, че първата възможност за стрелба не бъде оползотворена, може да се опита и в следващите дни, тъй като дивечът използва редовно едни и същи пътеки и пасища. Най-голяма заслуга за отстрел на добър срандак има водачът. Той знае къде са, водите на точното място, след това всичко опира до рутината. Дали ще оцелиш или не. Това е възрастен срандак, вижда се по рогата, по избелелите и остри върхове се познават възрастните срандаци. Има големи розетки в основата на рогата. Този трофей не е с максимален брой точки, но е точно за отстрел, тъй като не би могъл да даде повече като точки. Трофейните срандаци се ловуват от 1 до 15 май и по-късно, по време на размножаването, тъй като през останалото време са много по-предпазливи. Крият се в високите треви, в царевицата, житата и е трудно да се отстрелят. Трудно се и забелязват. Първо, че трудно се забелязват и второ, тъй като се виждат само главата и вратът, има голям риск само да го раните. И след това
да го изгубите във високата растителност. Никога не се отстрелват млади срандаци. Това са перспективни екземпляри, които се запазват, за да станат добри трофеи. А това се постига с правилен подбор. Изваждат се възрастните екземпляри, тези, които са достигнали своя максимум като трофеи. Сърните са приспособими, но и чувствителни към промените. Затова ги заплашва както разрастването на населените места, така и прекомерният лов. Затова е необходимо строго да се спазват ловните правила, да се провежда контролиран подборен отстрел на по-слабите екземпляри и ограничен лов на трофейните. Чрез развиване качеството на популацията и увеличаване броя на сърните и срандаците, ловците осигуряват тяхното оцеляване даже в околностите на големите градове. По този начин те връщат на природата поне част от онова, което цивилизацията непрекъснато и отнема.